България е на първо място в Европейския съюз по начало на употреба на наркотични вещества. Това налага въвеждането на нови програми, които да се работи с младите деца. Предлагаме нов тип услуга, която дава възможността за дългосрочна, интензивна работа с младежите. Тя е естествено продължение на каузата на Фондация Общност помощ на зависимите, която работи от много години вече с пълнолетни лица, зависими към психоактивни вещества. Ние сме високо специализиран екип от хора, които имаме богат опит с работа с юноши. Психолози, детски психиатър, педагози, социален работник. Програмата цели да подобри социалното, здравното и интелектуалното развитие на децата. И да им даде възможността да изградят една стабилна идентичност. По този начин те стават устойчиви на рисковете от средата и придобиват умения за справяне в трудни ситуации. Всеки ден е от значение. Бъди отговорен. Спаси живота. Ние сме терапевтичен център за юноши, вяра, надежда, любов.